Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Кубкабакум. Пролета дойде с отличен ритъм. Ето какво свършиха нашите строители през месец март. Мазилките са завършени. Стените са напълно готови за финалните дизайнерски решения. Инженерните инсталации вече са напълно готови. Сградата разполага с всички съвременни комуникации. Балконите са завършени. Стъклените парапети са монтирани, подчертавайки архитектурата на сградата. Продължава облагородяването на общите части. Тези зони съвсем скоро ще се превърнат в символ на уют и стил. Всички входни врати са по местата си, така вътрешното пространство става все по-цялостно и завършено. Активно се преобразява прилежащата територия. Ландшафтните дейности създават едно хармонично и комфортно пространство. Всеки етап ни доближава до финала. Следете нашите актуализации.